Здравейте! Аз съм Илия Темелков и днес имам удоволствието да разопаковам най-новия тример за брада от серия 9000 на Philips. Това е първият в света тример за брада, който има вграден лазер. За съжаление, този лазер не може да разрушава планети, но въпреки това помага за постигането на перфектна симетрия и добър контур на брадата, което също е нещо много добро. Но преди да навлезем в детайли, нека видим какво има в кутията. Тук е самият тример, гребенът за подстригване, допълнителна глава, кълъв за пренасяне, зарядното му и четчица за почистване, която вероятно ще използвате рядко. Самият тример е удобен и стабилен в ръката, има бутон за включване и изключване, но най-интересното е лазерът му за прецизно насочване, който е в горната част. Той изскача над главата, като дава ясни насоки за това как да оформите контурите на брадата си, с което да постигнете симетрия във вида. Това е изключително удобно и поне за мен е едно от най-трудните за постигане неща. Главата, с която тримерът е в кутията, е готова за по-мащабните зони на лицето, като има двойно заточени ножчета от неръждаема стомана, както и система за повдигане на косъмчетата, с които подстригва прецизно и равномерно. Гребенът за подстригване, включен в комплекта, е ключов за самата брада и махането на стърчащите косми. С него получавате 17 заключващи се настройки за дължината на брадата, които варират от 0,4 до 7 мм с прецизност до 0,2 мм. Те осигуряват равномерна брада изключително лесно и бързо, като настройката на желаната дължина става с тази врътка, над която има и удобни цифрови индикатори, така че е лесно да видите точната дължина, която сте избрали. Голямата глава обаче не е удобна за по-финните детайли, затова и в кутията е допълнителната по-малка глава, с която може да поправите и финалните щрихи на брадата си. Нещата, които не са видими на пръв поглед, са няколко. На първо място, тримерът е водоустойчив с изцяло миеща се конструкция, така че почистването му става бързо и лесно, директно под струя вода. Освен това, има и батерия, която издържа до 80 минути автономна работа, а върху него е индикатор за нивото на заряда й. Комбинацията от всички тези детайли правят тримера за брада от серия 9000 на Philips едно от най-лесните и практични решения за всички мъже, които искат да имат спретната брада по възможно най-лесния и достъпен начин. Не забравяйте да харесате страницата на HiCom във Facebook, да ни последвате в Twitter и също така да се абонирате за канала ни в YouTube. Там може да намерите много видеоревюта на телефони, автомобили и много други интересни устройства. Също така ни четете на HiCom.bg, както и в нашето хартиено издание.